Айде сега да видим тук това място. Тук трудно се слиза, аз за всеки случай съм взел гащеризона. Ако се наложи да газиме. Опа! Я са тихичко, тихичко. И да издърниме някой голям кефалюк. Опа! Огромен разпер! Огромен разпер на тайнито, братле! На тайнито! На тайнито и на 0.18 на тайнито! Майко! На малкото тайни, точно на ъгъла. Глей къв! Ей, откачи се, брат! Не, ма, това е, глей какво е. Много е малко. То е, е такова 3 санта. Ба си разпера, човек! Ба си разпера, аз не му бех забил и куки. Майко, мила, къв разпер! Как ме взе, е такъв, братле! 70 санта живот! Това ме удари като разпер. Първия по-читав. Изкара куката от другата страна. Добре, че са без контри. Добре, че и Лекса е без контри. Последните 5 години не ми се е забивала кука и сега за един ден два пъти. Ауч! Ефекта след като е извадено, извадихме лесно и безболезнено помежду другото. Точно е тук са в бързата и бавната вода. Леле, как ме разпра това. Дам задна! Нема му дам задна на тоя! Нема му дам задна! Никва задна, звер! Никва задна и преди да те снимам, ще изчупа врата. Леле, малкият ти брат направо ми попиля пръст. Ела, гуси, ела, ох. То е яшен като твоя. Кило, кило. Не метай, не метай. Е, тука излизат много, брат. Е, тука ги видях 4-5. Ямеш трак. То е как ме за това, ако беше контра. Знаеш какво направи? Кара ми куката от едната страна и стърчеше от палеца от другата, видиш? Ако беше с контра край, то е много хубав. Обаче на бърза примамка нещо. На бавна, на белия илекс. Но разпера беше много голем, човек. Разпера беше страшно. Разпера беше... Много са наядени. Много са наядени и са много... много... Не мога, не мога го фана, бе, човек. Супер рибок. Кефал към кило. 40 плюс санта. Нема такъв кеф. А разпера беше 70 санта звяр. Обаче го ударих на малкия Tiny Fry 38, невероятна примамка за капризни риби, трябват много малки примамки, не искаха големи, не искаха чъбита, много малки примамки, дори големия разпер удари на 8-call ню-ню. Давайте да пускаме този звяр, брат. И Румен Ковна на лайф таргета ли удари? Е, да, да е на, на Sonic Blade-а. Я, гледай, гледай, харист. Браво, е, чемпионе! Ей, как я си я ковнал, ма ясна так и не ми удари. Ама яко ли се на тъни, ама тази си казва тъни яко. Не, бе. А? Не, много кекаво му удари. То даже 2-3 пъти ме чукна и аз си забавих. И тогава... Където, там ли некъдето удари? По-близко, ама. Да, да. Сом, сом, снимай, снимай! Вземи, вземи, снимай, снимай! Това е сом, братле! Това е сом! Майко мила! Защо съм с 0.20? Снимай ме, снимай, вземи телефона! Майко мила на Sonic Blade! Майко мила, това е нещо големо! Това е нещо големо, брат! Не знам какво е! Майко! С 0.20 съм! На Юзури! И не знам, ще, го, ще дойда насам, братле, да не ме вкара в клоните, защото не имам контрол много-много на тая риба. Майко, не знам, не имам идея. Предполагайте какво е. Нещо голямо е, от тука го виждам.
Майко, блеска се, блеска се! Мале брат! Дали е сомче, бе? Ако е сом, хващаме абсолютно всички хищници, възможни, които могат да се хванат сладководна вода. Леле, леле, шибучице, късмет си ми. Леко, изи, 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 изи. Чай, искам да видя, не знам къде, човек, много е голема рибата. Много е голема рибата. Рибата е рекордна. Sonic Blade каза своята дума. Наби го още няколко пъти да го засека, защото миналата не можах да я засека. Кеп нямаме, нали? Румбакис! Тука ще държа рибата в... Рибата е някъде около метър. Или се е закачила не както трябва. Май е закачена не както трябва. Но пак е голяма риба. Майко! Човек или е... Искам само видите шибучицата как изглежда. Концентрирам се за момент, за да мога да извадя рибата. Това без кеп няма да стане. Закачила се отвън. Или е огромен разпер, или е огромна бяла риба. Но определено пали аванса. Гледайте какво прави. Тя не ми дава, аз си помисли, че измориха, ама нацки. Взе още 20 метра. Мале, мале. Ухо, как притреперо. Нема да избегаш от шибучицата, животно, животно. Не знам какво е, наистина не знам какво е. Караку е като миналия път. Май, починава светка. Надпъвам я. Уу, е там изби. Трябва да видим какво е. Разпер... Не, бяла, братле! Огромна бяла риба, сигурно е 4-5 кила бяла риба. Леле, леле, леле! Бяла риба ли е? Да, бяла риба! Зандъра на живота ми, смятай, такъв зандър съм закачил. Майко! Гей, къв белчок, бе! Аз съм го закачил за корема обаче. Той затова дава толкова зор. За корема е. Ма пак е... Направо е огромен. Чакай, чакай. Майко! Майко! Той затова дава ряз. Чакай, е тук. Стой, стой, стой. Той е за перката, бе, човек. Кой вземи кеп, това няма как да го гребне. Мале, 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 мале. 4-5 кила бяла риба. И то отвън. Това ще е рибата на рибите, така че... Не трябва да я напъвам. Да си уморим е хубаво. Докато Румен дойде с кепа. Продължава да гърми. С 0.20 влакно съм, изобщо не знам как ще успея да я извадя. Имаме ли кеп? Майко! Най-детския ли? Все едно не имаме кеп. Вижте го, вижте го какъв кеп е взел. Майко мила, майко мила. Тя не ми дава вече да я изкарам. Тя с това трябва много, много да легне, а тя има още много сила, човек. Чакай, аз ще мина от тука. Ти трябва да го топнеш във водата. Майко... да, да, да. Все едно го нямаш, братле. Той кеп все едно го нямаш, само да ти кажа. Не искам да изтърваваме, човек. А, нагази с маратонките, ще ти купа нови. Топни го хубаво. От към главата. Не, не, не си... Въобще не пробвай. Трябва от към главата. Я, ела. Ела, ела, ела. Ела, фани въдицата само. Румка! Ела, фани въдицата, бе! Чакай, стой! Не гребвай! Аз ти кажа кога! Стой, стой, стой! Плаши се, плаши се! Стой, стой! Аз ти кажа кога! Не! Не, че закачили се при мамката, отлитаме! Май, тя не мога влезе в кеп! Майко мила! Паси киликанзара, рекордна бяла! Yes, бе! На шибучица пауър! Шибучица пауър! Падай, нали, избайхме риот! Майко, брат, тая е по-голема от предишната, бе, човек. Майко, това като стисне. Гледай на къв кантар е било. Гледай. Е на това. На Sonic Blade.
Белата на белите, батко! За перката е тука съвсем леко. Шибучица пауър! Аф! Аф, аф! Майко! Хора, няма такова сефте на тая въдица. Помислих тая риба за абсолютен сом. 100% ви казвам, помислих го това нещо за сом. Бас извяра! Няма такова нещо, няма. Вижте какви зъби. Това ако ви клепне, преди малко штракна като такова. Уникална бяла риба. Уникална бяла риба, майка. Трофейна сигурно е към 4-5 кг, нямам идея. Обаче кефа с шибучицата беше невероятен. Мазал! Ето я рибата. Все още се раздишва. Огромна риба. Сигурно е 70 см поне. Дебелачка. Румен ще вземе метъра и ще я премерим, ако не избяга до тогава. Рибата е в перфектно здраве. Вече може да отплува. Бори се и срещу течението, така че мисля, че е супер. Ето, може да видите и подводните кадри. Ходи си наляво, ходи си надясно. Връщаме рибата обратно. Вече се е надишала и преспокойно може да отиде във вира, от който я пусна. Айде, бачи. Айде, твичери. Рибата да си отива в големия вир. Е тук. Дълбокото. Там в малкия реанимирахме. И сега вече може да пускаме този звяр в големия вир в дълбините, откъдето е дошла. Дано да оживее. Ай, не изяждайте мечтите си. Няма какво да ме бутне. След като тая риба задари, майко е там как изпляска. Сигурно е разпер. Ей, тука пак. Изкачих се при мамката. Е там видях къде гони. Да видим дали има нещо тука. Имало е обаче дребо си. Е там на това водопадче трябва да има риба. Обаче ще сложа нещо кефалско, защото ми изглежда кефалско водопадче. Слагаме чабесимо и туп, точно там. Ако е кефал, ще отдай. Не, странно, искат миноли. Опа, искат миноли друг път. Чъби бъгито не прощава. Ама тя бялата риба се храни с това. Слагаме чъбък есара. Не, емар. По-дълбоко гасиш. Е там да видях при игра. Удари ме зверски. Опак. Явно са дребни, щом само го почукват. Щом го почукват са дребни. Сега ще изтека точно както трябва. И да видим дали ще удари някой по-леден. Да, последва го, обаче беше дребак. Сега ще видим дали ще успея да го дръпнем от там. Мисля, че са хипли разперчета ли ви го взима. Само на само тайнито. Нещо голямо на само тайнито. О, да. Е, какво да е голямо на само тайнито, освен голям кефалюк. Как удари на чъбъга не иска. Обаче взе тайнито. Страшен кеф. Чук бъга не взе, обаче тайнито го изпраска одно. От един път. И толкова хубав кефал. Към 35 см. Хубав кефал към 35-36 см. Его, той чак сега разбра, че е хванат. Изи, бой, изи, да не плашиш други. Его е. Това се казваше с цопването. Направо не ме остави, само плясна, затворих скобата и директно удари. Много хубав кефал, точно под дървото излезе от там. С затварянето на скобата. И той пак е от доста хубавите и прилични риби. Към 30-35 см поредния. Трябваше да вземе брояч, щяхме да го превъртим. Мале колко са диви тия откачени риби. Избяга с 300. Точно е там, хора. Е там. Хоп! И направо стопването го взе. Те тогава не мислят много-много, не следват, ами направо взимат. Точно там по храчето и е там под гони. Много ме е яд за разпера. Вижте какво става. Не, точно сега, бе, не точно сега. Майко.
Сега ще видя дали има още там на стоянката. Дали ще има още стоящи. Ей, там. Ей, там удари. Хоп! С цопване. Как падна и направо взе. Бил е един ял. Тук се затъва, трябва да се внимава. Ето го пак подгони там. Може би са дребни разпери. А сега да ви покажа какъв пауър имаш и бучицата. Ще я изнасиля с лонкаст 12 грама. И да видите къде ще го метне. Без въобще да сте церемони, 12 грама лонкаст го стрелна на края на вира. Пишеме теста повече от успешен. Оп, даже имаше и почупва. Краш теста успешен. Оставили сме доста отгоре. Дръжте се, защото преминаваме през опасния водопад. Пацен, дръжте. Тук трябва да си тежите на мястото. Иначе водата ви отнася. Те как изпуснах големия разпер, щеше да е прекалено от моя страна. Хора, сега ще проверим тук дали има кефалчета за завършък. На това страхотно видео и то е страхотен излет. Ще метна по-далече. Краш тест. Намица. Със всичка сила в цимента. И да, ето го краш теста. Малко по-лупен. Със всичка сила в цимента, но не се щупи. Има някакви бейби с рибки, ама дали са кефалите, които търсим. Сега ще проверим кефалчета си. Тук по-скоро ще трябва клатушчица. Тогава че ще трябва клатушка. Да. Тия са за клатушка. Ето тук е едно Алфреди. Ето и едно Алфреди. Не е най-леката, но пък е клатушка. Оп. Оп, ето. Каза ли аз дребни са? Това даже не са били, даже не са били кефали, ами костури. Доналд Фрери, страшен кеф. Първо мятане рибка. Доналд Фрери. Ей, разперчо. Това е бейби с разпер. Оп. То би го взел за бобчо. Бебе разперче. По-малък разпер от това не съм хващал. Първите впечатления от въдицата са ми много добри. Супер стегната въдица, води ги малките клатушки от грам и половина до 2. И както видяхте, метнах и мепса лонкаста, който е 12 грама. Отделно пробах я и с големи кранкове, 30, 40, 50 мм. Мята адски добре. Както видяхте, усеща дори ей такива костурчета, ей такива разперчета и ей такива бели риби по 5 кила. Теста на шибучицата приключен, успешен чек, въдицата е му. Мислех, че ще ми отнеме 1-2-3 месеца да я тествам, но се случи супер бързо. Пробах я от най-малката клатушка до най-голямата примамка и от най-малката рибка до най-голямата рибка и почти всички видове хванах с нея. Уникална въдица, препоръчвам ви я, може да я намерите ето тук горе. Ако са свършили и не са останали за вас, до година пак ще поръчам, пак ще има поръчки и очилата, които виждате, е най-доброто, което може да вземете. Лич от 60 лева с жълта плака, виждат адски добре, моделът е кавър и вижте как са издълбани ето тук. Това е за да може да си ги сложите върху диоптрични очила, т.е. може да си сложите дзъркелите, и аз имам такива за компютър, и върху тях ето тези вместо да плащат. Това са двете топ изпълнения, които препоръчвам в този клип. Ай!